Медицински и окултни правила. Том 3. 1935-1936 година. Част 1. От книгите. Трите родословия. Господар и слуга. Ценната дума. Новото верую. Защо ми говориш с притчи? Устойчиви величини. Да им дам живот. Ако любовта не посещава човека, всички органи и удове на тялото ще се атрофират. Болестта е неканена гостенка, която ви е посетила и ви се налага. Тя иска да я къпите, обличате, храните, забавлявате. На болестта не трябва да се дават никакви лекарства. Щом дойде при вас, ще й кажете: аз отивам да копая на Божията нива. Ако искаш да дойдеш с мене, добре дошла. Ако не, с Богом. Който вярва в Бога като динамическа сила, той всякога ще бъде здрав. Ако целувката може да повдигне падналия, да излекува болния и да възкреси мъртвия, тя е на място. За да не пада, човек трябва да държи мисълта си силно съсредоточена нагоре към центъра на слънцето. Моралните падания на хората се дължат на факта, че в техния живот няма равновесие, няма нужния морален устой. Грехът не е нищо друго, освен изгубване на равновесието, вследствие на което човек пада. Дали морално ще падне или физически, това се дължи все на изгубване на равновесието. Пазете равновесие на ума, на сърцето и на волята си. Каквото и да ви се случи в живота, пазете равновесие. Когато организмът се приспособи към някои отрови, човек придобива имунитет, не се поддава на заболявания, не се поддава на отрови и злини в живота. Както могат да вкарат в кръвта на човека серум против шарката, така могат да вкарат в кръвта му серум от отровата на кобрата и да го направят неподатлив на нея. Който няма тази присадка в кръвта си, той може да плати с живота си. Човек трябва да се присъди и срещу греха, да остане неуязвим към него. Грехът е охапване от духовна кобра. Има факири в Индия, които не се поддават на змийската отрова. Гневът, грубостта, докачливостта, нахалството са болести, от които човек трябва да се лекува. От добрия, правилно мислещ човек излиза приятен аромат, особено благоухание. От лошия излиза неприятна миризма. За да придобие безсмъртие, човек трябва да се запознае с онези методи, чрез които духът го ръководи. Докато дойде до това положение, той все ще се натъква на онова, което не му е потребно. Чистият и свят живот не съдържа в себе си елементите на злото. Онова, за което мислите, в края на краищата става. Онова, за което мислите, ще стане, когато и да е. Словото е основата на живота. То е горивото, което трябва постоянно да се набавя, за да може огънят на живота постоянно да гори. Човек трябва да се облича красиво, за да задоволи както своето чувство за красота, така и на своите ближни. Когато някой ви предлага от плодовете на забраненото дърво, вие ще му откажете и ще кажете, че някога сте опитвали тези плодове и втори път не се решавате да ядете от тях. Първият човек е съгрешил вследствие на невъздържанието. И до днес хората ядат от плодовете на забраненото дърво и за това страдат. Всичко можете да правите, но от плодовете на забраненото дърво да не ядете. Въздържание е нужно на всички. Човек е нещастен и боледува, защото живее в един неорганизиран свят. За да се подобрят условията, човек трябва да се организира. А за да се организира човешкият ум, в него трябва да се внесе нещо ново. Само новото е в състояние да опресни ума на човека. Не говорете за злото, за да го подхранвате. Ако пък правите добро или говорите добро за хората,
вие подхранвате доброто в тях и в себе си. Не забравяйте, че живеете в свят, дето има добри и лоши същества, които ви влияят. Колкото по-тежка е била болестта, през която човек е минал, толкова по-силен е станал той. Големите изпитания, тежките болести носят велики блага и придобивки. Пазете се от омразата, за да не изпитвате горчивите плодове на злото. При омразата вие плащате, а другите ядат и пият. Когато се натъкват на злото в света, хората казват, че това е кармата им, която не могат да избегнат. Кармата е бомба, заровена в земята, която те разравят и почват да изследват. Бутнат ли я не на място или изпуснат, тя експлодира. Бомбата я заобиколете или внимателно я пипайте. Докато не пипате бомбата, сте добре. Пипнете ли я, кармата се проявява. Ако заболеете, започнете любезно да се разговаряте с болестта си, да благодарите, че ви е посетила. Като се отнесете с нея учтиво, тя ще ви напусне. Болестите не са нищо друго, освен живи същества, които мъчат човека. Чрез болестите хората се възпитават. Когато човек се обърне към Бога с молба да го освободи от тези същества, той получава отговор на молитвата си. Отговорът е неговото оздравяване. Само Бог е в сила да заповяда и на злите, и на добрите същества. В изгряването на Слънцето се забелязват два важни момента. Първият е на 22 март, когато Слънцето минава в северното полукълбо. Вторият момент е на 22 септември, когато Слънцето минава в южното полукълбо. Тези два момента са символи, които изразяват два вида течения на енергии. Енергиите, които протичат в северното полукълбо, имат външен характер. Те символизират мъжа. Когато Слънцето влезе в южното полукълбо на 22 септември, хората влизат в друго течение на енергии, които съдържат в себе си мекота. Тогава човек може да се уедини, съсредоточи. Силата на човека е в постоянната връзка, която той може да има с Бога и невидимия свят. Ако мисли само за материални неща и се увлича по света, той губи силата си. Причината за греха е много малка. В духовния свят, като си обърнеш гърба към едно същество, ти си вече съгрешил, а като си обърнеш лицето към него, ти си се вече разкаял и си се поправил. Когато човек не може да разбере божественото, тогава отрицателните сили в природата го завладяват. При връзка с Бога човек е ограден. Когато престанеш да мислиш за Бога, почваш да чувстваш празнота. Връзката ви с Бога. Там е силата. Защо не трябва да се лъже? Защото при лъжата човек скъсва връзките си с Христа, с напредналите същества и с това туря голяма пречка за своето духовно издигане. Второ, при лъжата се образува една астрална експлозия, понеже мисъл формата на лъжата е в противоречие с истинския факт. И тази експлозия действа разрушително върху лицето, в което е казало лъжата. Човек, който е казал лъжа, в следващото прераждане ще има изкривен на страна нос, изкривена уста, изкривени вежди или брада и така нататък. Защо на някои дравчета клоните се изкривяват? В чийто двор има такива дравчета, стопанинът има криви мисли и чувства. Тези криви мисли и чувства образуват неправилни мислителни вълни, които се поглъщат от етерния двойник на растенията и клоните се изкривяват. Това се отнася и до животните. Жестокостта на зверовете в планината и в гората се усилва от лошите и жестоки мисли и чувства на човека, които те приемат в своето астрално тяло, както попивателната хартия попива мастилото. И човек носи една отговорност за това.
Ако си нервен, сприхав, нетърпелив, пипни си леко върха на носа. Там, дето има движение, там има разумна сила. Мийте лицето си по възможност с най-хубавата и чиста вода, която няма примеси. Като погледнете и се свържете с една звезда, тя ще упражни влияние върху вас. Тези звезди, които светят, са разумни. Светлината е израз на разумност. Всяка звезда има и тон. Музиката идва от звездите. Пеенето и свиренето на сферите е нещо величествено. Колкото по-дълго време се дъвче храната и по-енергично, толкова по-добре, понеже още докато се дъвче храната, част от енергията се смуква от езика и я изпраща почти готова в стомаха, после по всички клетки. След като се наедеш, онова, което езикът е изтеглил, то ободрява. После може да се продължи работата. Като изучавате физическия свят, вие изучавате резултатите. Физическият свят е резултат на разумни сили, които работят извън човека. Земята е един резултат, Луната също. Цялата Вселена е резултат на разумни същества, строители. Всичката материя, която влиза в нашата система, е едно число 9 с 90 нули след него, а според мене е едно число 10 с 100 нули след него. Окото е създадено така, както е създадена Слънчевата система, и тогава, каквото е състоянието на окото, такова е и състоянието на Слънцето. Ако материята произвежда живота, то тя не е мъртва, защото мъртвото не може да произвежда живо. Светлината от светлина излиза. Силата от сила излиза. Една майка ражда едно дете и ние казваме, че го е създала. Не. Зародишът на това дете е съществувал милиони години преди майката да го е родила. Когато човек пусне една семка в нивата, той ли е създал тази семка? Не. Човекът е само условие да посади семката и земята е условие за поникване на семето. За да се пречисти кръвта ти, ще задържаш по-дълго време въздуха в дробовете си. Между всички клетки на човешкия организъм има едно разумно вътрешно единение. За в бъдеще туберкулозата ще я лекувате, като излизате на високи места и постепенно на все по-високи върхове, но не по-високи от 3000 метра. Със своя непорядъчен живот един народ може така да разпръсне влагата от въздуха, че да създаде голяма суша, от която всички да страдат. Ако хората са добри, ще има отлично атмосферно налягане, ще има разширение на влагата и вътрешно напрежение на топлината. А за плодородието е необходимо тъкмо това. Ти не можеш да постигнеш каквото и да е, ако не си добър. Ако хората бяха добри, нямаше да има нужда гроздето да се пръска със син камък. Очите ви са отслабнали, защото малко кръв приижда в тях. Взирайте се в тъмни нощи, взирайте се в небето, за да усилите зрението си. Търсете нощем в стаята си мислено разни предмети. После ходете на високи върхове, постойте там около месец, очите ви ще се засилят и нервната система ще укрепне. Влезте в общение с разумните същества. Разумни сили управляват планинските върхове. И ще видите скоро колко придобивки ще имате. Съдиите трябва да знаят начина, по който да фотографират мозъка на престъпника. Щом го фотографират, върху мозъка ще се отпечатат всички картини на убийството, което той е извършил, и въз основа на тези картини те ще го съдят. Човек не може правилно да диша, ако не мисли и не чувства правилно.
Много от страданията проистичат от запушване на порите. Когато някой се простуди, за да го лекуват, го разтриват, за да се изпоти. Потта е вътрешна вода, която трябва да излезе, да отвори порите, да може човек да диша чрез кожата си, да възстанови чистотата. Не бива да се ядат само сладки храни. Горчивите работи лекуват болестите. Горчивите работи и горчивините предпазват човека от много злини. Вегетарианската храна усилва нервната система. Организмът става по-устойчив, по-издръжлив. Животните и човекът са вървели успоредно някога и са се хранили с месна храна. Това е било, когато са слизали надолу, но после човек се е отделил, животните продължават да слизат надолу, а човек започнал да върви по една възходяща посока. Затова, ако той продължи да яде месо, ще изпадне в големи противоречия, понеже тежнението на животинската храна е голямо и има опасност да слезе до положението на животните. Ако се храните със свинско месо, свинските клетки ще се присъдят у вас. Ако ядете само месна храна, от натрупването на тия клетки ще вземете този характер на тия същества, които сте яли. Свинските клетки са неестествени. Изисква се голяма енергия, за да ги задържи човек на работа. Те са хем много мързеливи, хем много разрушителни. Иска ли някой да бъде хладнокръвен, да яде риба? Преди няколко милиона години, в далечното минало, нашето слънце минало през едно черно слънце, което е оставило всички лоши последствия. Без малко е щяла да изчезне човешката раса. И тогава Господ, за да ни спаси, е създал земята, която е била неустроена и пуста. После е създал слънцето и луната, за да ни улесни живота. Ларингсът, който имате, е едно голямо благословение. От него и от устата, как я отваряте и как я затваряте, зависи вашето щастие. При много говорене грехът е неизбежен. Цветните лъчи на светлината са разумни души, живи същества, така червеният цвят е разумно същество. И всичките цветове, това са все разумни живи същества. Не е въпросът да се изправите и да гледате слънцето, но така да застанете, че този слънчев лъч да влезе във вашето съзнание хармонично. Тогава ще получите една необикновена приятност и разположение. За да се печете на слънце както трябва, трябва да разбирате много добре математическите отношения и геометрическите ъгли, светлината да пада под хармоничен ъгъл при известни криви линии. Учен си, запалиш цигара, сложиш на масата вино, ракия или бира, или лимонада и мислиш, че това вече е живот. По-страшна от тази работа няма. Тъмнината е произлязла от света на тъмните същества, а светлината – от света на светлите същества. Цялото човечество е под неизбежното влияние и на едните, и на другите същества. Светлите същества са завършили своята еволюция и сега поддържат света, слизат на земята от високи светове, за да ни помагат. Правят големи жертви, понеже разбират Божиите закони. Тъмните сили искат да заробят човека, да го върнат назад в развитието му, понеже ако не го върнат, те не могат да се въплатят, а те искат чрез въплатяване в хората да имат условия да подобрят своето положение. Христос е един от най-възвишените духове, слезе да даде опътвания и да обърне кормилото на човешката еволюция, да даде светлина, да вървят хората напред, да им покаже пътя на човешкото спасение. Каквото и да ви се случи, кажете си, да бъде волята Божия.
Ще чакате търпеливо, няма да се безпокоите и всичко ще мине, а един ден ще разберете, че всичко е било за добро. Разумните сили, които са направили света в миналото, те го направляват и днес. Разумните сили, които направляват света днес, са едни и същи, каквито са били в миналото. Едни и същи сили ръководят света, но резултатите само се различават. Вместо капките, които лекарят ви дава, за да оздравеете, може да ви даде известна доза прана и с това да имате далеч по-добри резултати. Също може да ви даде следната рецепта. 50 грама домати, 60 грама моркови, 10 грама лук, 15 грама чист зехтин, 15 грама ситно нарязано зеле. Всичко това да се свари и да се изеде. За такава рецепта всички вие ще се запревивате от смях, но аз ви казвам, че този лекар, който ще ви даде такава рецепта, е много добър. Човек не може да бъде здрав, ако се намира под него силно подземно течение или под течението на вода, което развива грамадно електричество, или ако постави главата си по това направление, по което тече тази вода. Човек не може да бъде здрав, ако къщата му е построена над такова течение или почвата, върху която е построена, е електрична. Ако ти не внесеш достатъчно количество въздух в дробовете си, ще пострадаш. Ако ти не внесеш достатъчно количество вода в организма си, ще пострадаш. И ако ти не внесеш достатъчно количество твърда храна в организма си, която да направи тялото ти устойчиво, ще пострадаш. Най-устойчивата материя е тази, от която е създадена нервната система. Устойчивостта на нервната система зависи от това как е създадено тялото ти, от мислите, чувствата и постъпките на човека. После елементите – злато, желязо, мед и прочее, ако са повече или по-малко в организма, това всичко ще се отрази неблагоприятно върху него. В организма има 70-80 елемента, които се намират в съединено състояние и са правилно разпределени, а има и такива елементи, които действат разрушително. Някой път сърцето бие неправилно. Понякога сърцебиенето се дължи на излишно количество електричество или магнетизъм, друг път стават неправилни химически процеси, които също се отразяват зле. Когато в стомаха влиза въздух, става едно разширение, което наляга върху диафрагмата, тя пък наляга върху дробовете, които натискат сърцето. Тогава се явява сърцебиене. В стомаха трябва да има колкото се може по-малко газове. Когато човек се храни, при отварянето на устата влиза въздух, който натиска стените на стомаха, обтяга стомаха и пречи на правилната дейност на сърцето. Индусите имат много методи за дишане. Те са ги използвали хиляди години, вследствие на което имат големи постижения. Каквито и колкото да са добри тези методи, те не са добри за европейците, защото европейците нямат духовността, преживяното отношение към Бога, сливането с Бога, дълбочината, каквато имат индусите. А всичко това е много важно за дишането. Ще ви дам един метод за дишане. След като поемете въздух и го задържите 15, 20, 30 секунди, кажете в себе си: Господи, заради голямото благо, което си ми дал, аз съм готов да изпълня Твоята воля. Тези трептения, които излизат чрез издишения въздух, отиват в пространството и се хроникират. Също и това, което си приел от въздуха. Образува се една реакция. И тогава приетата сила от въздуха се нагажда в организма. Едно към едно съществата от другия свят, като ви слушат, и те ще възприемат тази формула,
която за тях е едно благо. Тъй, щото едновременно с вас и те ще приемат благото от въздуха. Няколко формули можете да използвате при дишането. Чрез дишането човек се освобождава от ред тягостни състояния. Ако не си ял 3 дни, започни да дишаш и кажи: Господи, благодаря ти, че не съм ял 3 дни, за да имам възможност да мисля повече и по-правилно за Тебе. Чрез въздуха ти можеш да приемеш достатъчно хранителна енергия. Любовта е едно състояние на засищане. Вярата и любовта са ситост. Човек може да се нахрани само с любов. Тази любов ще мине първо през въздуха, а въздухът е в състояние да направи всичко в човека, да му даде права мисъл. Тази права мисъл, като я проектира в пространството и ако я изпрати до един човек, който е гладувал няколко дни, той ще се насити. Гладът е мощна сила, която подтиква хората към добро. Етерът е най-чистата материя, която може да се изсмуче. Това е жизненият еликсир. Ако не можете да се свържете с тия същества, които възприемат етера от въздуха, дишането не е правилно. Ако стомахът е разстроен, тогава и дробовете и главата ще бъдат разстроени. Най-добрата дреха е от чист лен, едноцветна, дълга, със златен пояс. Това се отнася и до братята, и до сестрите. Еднакви дрехи. Косата хубаво причесана. Животът започва с плътта. Тя е почвата. Тя е първото условие, при което животът може да се прояви. Докато една идея не вземе някаква форма, докато не се въплати, не може да бъде ясна. За да се лекува чрез музиката, човек трябва да разбира нейните закони, да знае как да ги използва. Не може да се подмладите без музиката. Помнете го това. Има една спънка плътта. Това е инертността. Ако в нея не влезе духът да я раздвижи, тя ще си остане инертна и не би могла да се развива. Затова идват страданията. Страданията идват от плътта. Духът чувства и мисли по друг начин, а не както плътта. Мнозина мислят, че като се освободят от плътта, направо ще отидат при Бога. Кой създаде плътта? Който създаде и духа. Всичко излиза от Бога, с изключение само на кривите форми, в които днес духът е облечен. Натрупването на материя е товар, а не организиране на материята. Натрупването на плътта показва, че тя има много желания, иска да яде, да събира богатства и имоти. Искате да се освободите от плътта. Това е невъзможно. Има някои работи, от които можете да се освободите, но от някои по никой начин не можете да се освободите. Тях ще носите със себе си, както черният носи своята чернота на онзи свят. Плътта трябва да се одухотвори, да се облагороди, а не да се освободите от нея. Плътта може да се преумори от чрезмерен пост и от прекомерно ядене. Плътта си има свои изисквания, заради които трябва да я разбирате. Волята на човека е виновна за неговите неуспехи и нещастия, а не плътта. Плътта е носителка на лошото, но тя не го причинява. Плътта постепенно заяква. Щом изпълнявате законите на плътта, ще бъдете здрави, богати, ще живеете отлично. Аз не говоря за желанията на плътта, но за законите на плътта. Като слиза на земята, човек се въплатява, облича се в плът и трябва да спазва нейните закони. На плътта ще й казвате да яде малко. Никога не задоволявайте плътта си напълно. Оставете я поне една трета гладна.
и дреха да шиете, и каквото и да правите, нека да остане нещо недовършено, за да има към какво да се стреми още човек. Нека да има нещо несъвършено. Съвършенството принадлежи на друг свят, то е друго развитие от други условия. Днес още няма възможности в човека да бъде съвършен. Възможностите в човека да бъде съвършен съществуват в неговия дух. Хората още не знаят как да използват електричеството и магнетизма на Слънцето и затова се чувстват изнервени, напрегнати. Тази нервност се дължи на сухотата на организма, чрезмерната топлина и чрезмерното изстудяване. За да се избегне тази сухота, между студа и топлината трябва да се създаде вътрешна връзка. Ако топлината е повече, отколкото трябва и не може да привлече влагата, човешката кожа изсъхва, вследствие на което се явяват ред болести, като маясъл, проказа и други. При тези болести кожата почва да се напуква. Проказата не е толкова страшна болест, колкото хората си я представят. Тя се дължи на отсъствие на влага в организма. Понякога по кожата се явява голям сърбеж и този сърбеж се дължи на сухотата, която е настанала в организма. Причината за сухотата са чувствата. Те са в неестествено положение. Такива хора могат да се лекуват, като влизат в общение с жизнерадостни хора, у които чувствата са в естествено състояние. По този начин те ще приемат от тях по-малко магнетизъм. Който има такъв сърбеж по кожата си, нека отиде в някоя дъбова гора, да облегне гърба си на някой стар дъб, да приеме малко от неговия магнетизъм. За да влезе във връзка с дъба, той трябва да го разбира и да гледа на него като на разумно същество. Ако растенията бяха невежи, и ние щяхме да възприемем тяхното невежество. Житото, царевицата, ечемикът са разумни същества. Философията и науката се дължат на слънчевата светлина и топлина, както и на храната, която хората употребяват. А някои неща се дължат и на самите хора. Когато ядат хляб, хората възприемат идеите на житото. Плътта представлява по-ограничен, по-ниш живот, като изди на детето. Затова тя трябва да се възпитава. Духът е висшият живот на човека. Като знаете това, не се оплаквайте против вашата плът, не я изключвайте. Бъдете снисходителни към нейните погрешки. Само по този начин ще изправите живота си. Ако не сте снисходителни към вашата плът, към погрешките й, ще си създадете ред неприятности и страдания. Тогава се изпада в друга крайност. Преди всичко плътта иска да се организира. Като дойде в тялото, тя постоянно се реорганизира. Неорганизираните клетки на плътта постоянно работят, за да се организират. Като знаете това, никога не внасяйте лоши, отрицателни мисли в ума си. От внушаване на такива мисли, много от клетките на вашия организъм престават да работят. Тогава ще усетите болки в рамото, в кръста, в коляното. Понякога човек се чувства силно възбуден, гневен. За да се успокои, нека хване лявата си ръка и помилва 10 пъти ръката от рамото към пръстите. След това от долната страна да направи същото, като почне от пръстите и отива надолу. Хората трябва всякога да говорят на ръцете си, да си въздействат сами. Първият пръст, показалица, като го погалиш, веднага същества от небето, които са свързани с този пръст, поглеждат към тебе и ти помагат. Като пипнеш Сатурновия пръст, ти се свързваш с други разумни същества, които веднага ти се притичват на помощ. Като пипнеш Безименния пръст, се свързваш с същества от Слънцето и те веднага ти се притичват на помощ. За да се лекувате, когато сте болни, ще изпиете 5-6 чаши гореща вода, лъжичка по лъжичка, в продължение на половин час. Може да ви дойде пресилено това, но пък ще се излекувате.
При температура и неразположение ще пиете гореща вода, докато се изпотите няколко пъти, като на всяко изпотяване ще се преобличате. Дръжте в ума си положителни мисли. Когато казвате «Утре ще бъда добре», чрез тези положителни мисли Господ въздейства у вас и ви помага. Това е Божественото, което действа у вас. Казвате ли, че положението ви ще се влоши, това е човешкото, което действа у вас. В Божественото всякога работите стават добре. Колкото и да сте зле, всяка вечер пийте топла вода, хубаво лекарство, безплатно и ефикасно. От страха и тщеславието умът не трябва да иска никакъв съвет. Ако аз мисля, че правя много големи добрини, свършено е с мен. Задръжте малкото за себе си, а многото навън. В малкото е силата. Не можеш да бъдеш здрав, ако не пееш. Не можеш да бъдеш учен, ако не пееш. Не можеш да бъдеш любещ, ако не пееш. Когато боледува човек, вместо да търси лекари, нека почне да пее и да свири някоя песен само за себе си. Като пее и свири само за себе си, болестта ще изчезне. Някой страда от ревматизъм. Дойде при мене, иска да го лекувам и ме пита колко ще струва лекарството, което ще му дам. Казвам му, че това лекарство не струва 50 лева, а струва повече от 25 000 лева. Не се лекува лесно ревматизмът. И главоболие не се лекува лесно. На други съм казвал: аз ще те излекувам, но с условие никога да не лъжеш. Ако продължаваш да лъжеш, ще те заболи не само коляното, но и ръката, и кръстът, и какво ли не. После казвам: ревматизмът ти ще изчезне, ако всеки ден ходиш до дома на бедна вдовица да носиш по 1 кг брашно или по 1 чувал с брашно за нея и децата й. Така 365 дни, всеки ден ще носиш нещо за този дом. Така се лекува ревматизъм. Луната поглъща нечистотиите на Земята. Тя поглъща 75% от престъпленията на хората, а остава само 25% за Земята. Като се създаде втората луна на Земята, няма да има на Земята никакви престъпления. Хората ще бъдат свободни от престъпления. Когато дойде втората луна, тя съвършено ще уравновеси движението на Земята. Живата вода – това е Христовото знание. Всякога не е нужно една и съща площ да се засява. И Земята трябва да си почива. Земята с милиони години е събирала своите богатства, от които сега се ползваме. Не мислете, че може да постъпвате с нея безразборно. Тъй както хората се развиват и вървят, един ден тези ресурси ще изчезнат. Тези хора, които мислят, имат нещо светло на лицето си. Те виждат нещата ясно, не ходят като замаяни, не гледат с премрежени очи. Понякога при един грях могат да измрат по 50, 60, а понякога и до 100 000 клетки. При голямо безпокойство, при голямо отчаяние, измират с хиляди клетки в организма. Водата на фасула, която минава през бъбреците, ги чисти. После минава през пикочния мехур и него го чисти. Щом изправиш мисълта си, и пулсът ти ще се възстанови. Щом изправиш чувствата си, и пулсът ти ще бъде уравновесен. Когато главата не е вред, ще има болки и в корема, и в стомаха. Когато стомахът не е вред, и главата ще ви боли. Искате ли да изтерите главата, ще оправите стомаха и обратно. Материята не се губи, силите не се губят. Изменят се само функциите на нещата. Здравето зависи от мозъка, от мисълта, а това зависи от храната. Кога, как, каква и колко храна се приема.
Цялото пространство е населено със същества. Във всички светове има живи същества. Когато човек е добре организиран, неговият цвят на лицето е много приятен. Кожата е мека, деликатна, възприемчива. Огрубее ли кожата, човек се излага на големи страдания. Хубавата, светлата мисъл е сила. И ако вие не помагате на хората с мисълта си, това показва, че имате някакъв дефект в себе си. Чистият издух изменя болезнените състояния. Еднообразният живот, еднообразните чувства и мисли правят човека невръстеник. Плътското влечение е едно течение, което завлича човека. Любовта е разумно движение, разумна сила, която повдига човека. Похота е камък, който се търкаля. Надолу от планината слиза в бездната. Ако мислите право, ще привлечете силите на природата. В света и в природата има здравословни вещества, които ние привличаме с мисълта си. Има един разумен свят, който постоянно ни заобикаля. Страхът е една от големите отрови, които тровят човека. Онова, което движи света, е разумното. Ом и ум имат един корен и означават това, което съдържа всичко в себе си. В природата се съдържа всичко, или с други думи, духът е онова, което дава живот, което съдържа всичко в себе си. Момичетата около 14 годишната си възраст минават през известни болезнени състояния и във всички преходни периоди човек прекарва болезнени състояния, а именно от 2 до 7 годишна възраст, от 7 до 14, от 15 до 21, от 22 до 28, от 28 до 35 и така нататък. Във всеки преходен период хората минават през болезнени състояния и после идват до известни просветления. Има неща, има опити, които човек трябва да прави тайно и да ги пази в тайна. Ако опитите излизат сполучливи и вие веднага се похвалите с тях, втори път няма да имате успех с опити. Някои имат дарбата да виждат, да чуват неща, които другите не виждат и не чуват, но похвалят ли се за това, те губят дарбите си. Ако някое дете е хилаво, нека майка му да направи цветна градинка и го остави само да отглежда цветята, главно червени цветя, например червени карамфили. Ако детето е много буйно, да отглежда бели или сини цветя. Нашата Земя се движи с шеметна бързина в пространството, Слънцето също. Слънцето е 1,5 милиона пъти по-голямо от Земята, тежко е, а се движи в тази рядка материя. Кой държи тези грамадни тела в това пространство, кажете ми? Само мисълта, само умът държи тези грамадни тела в пространството. Цялата природа, цялата вечност, цялото пространство е проникнато с ум и мисъл. Остаряването се дължи на силни преживявания на чувствата. Чувствата състаряват човека. Светлата мисъл подмладява. Материята е нещо неопределено. Духът не е тяло, душата също. Телата, които виждаме, са триизмерни, а в природата има повече от три измерения. Душата не може да бъде триизмерно тяло, нито четириизмерно, нито петиизмерно. Чувственият свят е четириизмерен, причинният свят е шестоизмерен. Тия неща са от параметафизиката. Душата е от седмоизмерния свят. Мозъчната и симпатичната нервна система са два полюса. Единият полюс е магнетичен, другият електричен. Мозъкът се нуждае от суха среда,
а симпатичната нервна система от влажна среда. Преплитането на тези две среди дава условия да има обмяна между мислите и чувствата. Щом пипна ръката ви и я чувствам суха, това показва, че у вас електричеството взема надмощие. Кожата започва да се бели. Щом ръката е много влажна, нервната система има надмощие. За да има правилна обмяна, ръката трябва да бъде мека и топла и малко влажна. Мекота не може да се образува там, където няма влага. Сухият е много рязък, сприхав, кисел. Всички болести в света се произвеждат от немузикални същества. Те са най-грубите същества. Всички почти болести се дължат на едни много микроскопически същества, които много бързо се размножават и оставят своите нечистотии, своите лайнушки вътре в организма. И те са толкова много, че предпочиташ да напуснеш тялото си, отколкото да ги чистиш. Тези неканени гости ще ги туриш отвън, на карантина, и ще туриш певци да им пеят. Като пееш на чумата и на каквото и да е болест, ще ги изгониш най-лесно. И при най-неблагоприятните условия ще намериш 10 минути време да пееш. Виждането е функция на съзнанието. Човек, който има пробудено съзнание, той вижда и в Америка какво става. Няма защо да ходи на място да види. Атомите, както сега са създадени, са произведения на разумни същества. Те са работили доста, за да ги направят. Това е градивото, с което светът е създаден. Както намираме тухли и камъни и правим къщи, така и тия същества от вечността намират туй вещество и образуват атомите, с които е построена цялата наша Земя, Слънчевата система, звездите. Един ден ние по вътрешното си радио ще приемаме музикалните творби от Слънцето. Няма да се минат и 1000 години и някой ще слушат музика от Слънцето. Ако подложите един болен човек на тази музика от Слънцето, той веднага ще оздравее. Един анемичен веднага ще се излекува, като чуе мелодии от Слънцето. Когато човек престане да се моли, той лесно се уморява, не мисли, не е господар на нервната система и дава криво направление на мислите си. Влагата без музика не може да се прояви. Слънцето без музика не може да грее. Човек без музика не може да мисли, не може и да бъде щастлив. Това е немислимо. Нито учен, нито религиозен може да бъде. Всяко нещо, което ние не виждаме, мислим, че не съществува, не е реално. Виждането е функция на съзнанието. Човек, който има пробудено съзнание, той вижда в Америка какво става, вижда на Слънцето какво има, на Млечния път какво става. Музикално ли е съзнанието, той ще вижда на месечината какво има. На месечината има най-хубави условия за научни изследвания, каквито другаде няма. На месечината няма условия за болести и там живеят най-напредналите учени. Един ден, като завършите вашия курс на Земята, най-малко 10 години ще живеете на месечината. Оттам ще тръгнете за Венера. И там ще седите 10 години и ще ви подпишат паспорта. Венера ще подпише, че чувствата са нормални и така нататък. На месечината няма условия за много хора. На Венера също. Там всичко е покрито. Светлината е вътрешна. Един човек, който има музикално чувство в себе си, никога не се обесърчава. Вие мислите за много работи, но за същественото, за музиката не мислите, а вашият живот зависи от музиката. Човек, щом умира, не е достатъчно музикален, а само е напръскан с музика. Отдалече се познава един музикален човек. С такъв човек не може да се влезе в противоречие.
има хармония на сферите. Всяка звезда има свой път, но има една хармония с всички. Понеже Земята е изтеглила влагата от месечината, там стават големи изпарения. Жителите на Луната имат много малко влага и тази, която е останала, те я пазят много и малко я употребяват. Страхуват се от хората на Земята и затова живеят под кората, под повърхността на Луната. Водата теглят по-малко, защото на Земята им я крадат. На Луната преди милиони години, преди още да е имало живот на Земята, там е имало един отличен и културен живот. Сегашните жители на Земята са слезли от Луната с парашут през пространството, не в тази форма, която ние знаем, а те, като са слезли на Земята, по-разумни същества са им съградили подходящи тела. Те били пионерите, които са дошли на Земята, а жителите на месечината, предружителите, се върнали пак на месечината, но понякога слизат да наблюдават хората и нищо не казват. Вие може да не вярвате това, но аз зная, че онова, което е, е, и онова, което не е, не е. Не може да няма жители на Слънцето, на Луната, както и на всички планети. Температурата ни най-малко не препятства на живота. За топлината, за температурата, която има на една планета, причината е животът. От самия живот зависи. Животът произвежда топлина. Той е господар. В Слънчевата система има същества, направени съобразно с конструкцията, с естеството на самата планета. Земята е най-ниското положение, до което човек е слязал. Земните типове са крайни материалисти. Носът, челото, цветът, залости не са за Земята. Според моите изчисления, на Слънцето има 25 милиона градуса топлина. Тази температура от 25 милиона градуса, ако мине през тялото, ще го пречисти, но няма да го измени. Вие ще станете гении, ще светнете, лицето ви ще стане ангелско. Това е именно музиката. Тя е огън, който не разрушава. Мисъл без музика руши, това са страстите. Любов без музика разрушава. За да възкръснете, трябва да станете музикални. Не ви казвам да станете религиозни, не ви казвам да станете учени, нито силни. Най-реалното е да станете музикални. Пейте сутрин, като станете поне 10 минути, на обяд 5 минути и вечер 5 минути. Природата има много неща, които са изопачени, които са извратени, но те не са на природата. Съществените неща в живота си имат строго определени качества. Единственото същество, което работи, това е Бог. Природата също работи, а човек се труди и мъчи. Ако жената роди един идиот, кой е виновен за това? Майката или природата? Когато жената се готвеше да стане майка, тя трябваше да знае условията, при които трябва да зачене това дете, а не да роди идиот. Всяко изопачено верою, всяка изопачена мисъл, всяка изопачена любов са идиотски. Как някои деца се раждат гениални, с идеални способности, а други се раждат идиоти? Значи има някакви причини. Боледуваш, защото нямаш правилни отношения към природата. Щом оправиш отношенията си към нея, няма да боледуваш. Първите същества, които дойдоха на Земята, живяха 4-5 км под кората на Земята. Те се намираха под много висока температура и след време се превърнаха в скъпоценни камъни и останаха скрити под земята, дето забогатяха, и пожелаха да излязат на повърхността на земята и се превърнаха в растения. За да се скрият от нещастията в света, те заровиха главата си в земята, а краката оставиха навън, горе.
Едно тяло е здраво, когато всички частички в него са в движение, в хармонично движение помежду си. Щом се наруши това хармонично движение, човек е болен. Когато се изследва човешката аура, ще видите, че колкото човек е по-здрав и духовно подигнат, от него излиза една бяла, приятна светлина. Има хора, на които тази светлина е толкова голяма, че като ходят вечер, те хвърлят светлина наоколо си и си осветяват пътя. Когато човек заболее, става пречупване на тази светлина и тя потъмнява. Това потъмняване може да е частично или изцяло. Всяка заболяла част е тъмна, а здравите части са светли. Ако те заболи главата, главата ти е тъмна, а здравите части са светли. Ако те заболи крак, кракът е тъмен и така нататък. Значи се изисква да възстановиш светлината на главата си, на стомаха, на краката, а това ще стане, като усилите мисълта си, като почнете да мислите за това, което знаете. В писанието е казано: «Онези, които чакат Господа, тяхната сила ще се увеличи». Едно куче как познава постъпките, по гласа, по миризмата, своя господар? Вие може да сте завършили 5 университета, нямате усещанията на кучето. Има хора, които се раждат с развити чувства, могат да предвиждат много неща, дори след 10 години знаят какво ще им се случи, а и след повече години знаят какво им предстои. Има хора, които виждат какво става зад тях, без да се обръщат. За тях няма прегради, няма стени и разстояния, които да им пречат. Те са високо организирани хора. Това, което виждате, не е реално. Вижда този, който вижда и отзад, и отпред, и отгоре, и отдолу. Реалността не е нещо външно, обективно, но тя е нещо вътрешно. Има една обективна реалност в света, която малцина знаят. Тя е несъизмерима и се нарича вечност. Земният живот е част от духовния живот на човека. Ако ти на земята не можеш да живееш добре, в духовния свят съвсем не можеш да живееш добре. Ако стомахът ти не функционира правилно, мислиш ли, че мозъкът ти ще функционира правилно? Вземаш стомаха като един по-ниж живот от този на ума. Всички песимисти имат болен стомах. Мозъкът приема мисълта, той ни я произвежда. Мозъкът е подобен на радиото, отдалеч схваща звуковите вълни и ги предава, така и мозъкът възприема мислите и ги предава, значи възприема мисълта от друг свят. Чрез мозъка си ние се влияем от един свят много по-висок от нашия. Всеки човек, за да развие в себе си свръхсъзнанието, трябва да мине през страданията на Христа. Христос мина през свръхсъзнанието и след като мина през разпъването, в него функционираше в пълен размер космическото съзнание, явяваше се където искаше и когато искаше. Беше свободен, никой не можеше вече нищо да му направи. Идеята, която прониква в цялата бяла раса, това е любовта Христова. Христос е учител на бялата раса, за да се развие в нея свръхсъзнанието. Всяка мисъл, която не носи в себе си живот, знание и свобода, не е божествена, тя е човешка. Човешките мисли не са лоши, но те не носят в себе си живот, знание и свобода. На тях не може да се разчита. До сега сте градили с тези мисли, затова имате хилави тела, затова след 60 години се подпирате стояшка. И хората продължават да вярват повече в човешкото, отколкото на божественото. Човек с развито космическо съзнание може навсякъде да влиза и да излиза. За него няма никакви препятствия. За него няма невъзможни неща. Човек днес страда от своето самосъзнание. С него той образува около себе си една неприятна атмосфера и гледа мрачно и недоверчиво на всичко.
Любовта подхранва човешкото свръхсъзнание. Свръхсъзнанието подхранва човешкия дух, душа, ум, сърце. Заедно с огрубяването на кожата започват да огрубяват и чувствата, и сърцето. Вълкът е от съвсем друга епоха. Той принадлежи към една Сатурнова епоха, затова е критичен, подозрителен философ. Лъвът е станал лъв, когато месечината е царувала. Щом във всичко се съмнявате, вие сте болен. Щом се сърдите на този, на онзи, вие сте болен. Сега земната кора е по-устойчива. Сегашните смущения и раздвижвания, които стават с земната кора и по земята, се дължат на идването на една нова епоха. С земята и с хората ще станат ред преустройства, за да се направи път за новата епоха и шестата раса. Бъдещето се създава от хубавите мисли, а мисълта е, която създава добрите условия. Човешкият ум е сферообразен, чувствата са плоски, а тялото продълговато. Само главата до някъде е сферообразна, подобна на ума. Понеже чувствата са плоски, имаме гърди. Каквито са чувствата на човека, такива са и неговите гърди. Учен трябва да бъде човек, когато иска да борави с злото. В злото има такива киселини, отрови, каквито човек не може да си представи. Ако човек разбира законите на земята, той ще може да превръща всички елементи в скъпоценни камъни, в злато. Няма да ходи тогава немил, недрак, няма да гладува, няма да боледува. Ще има условия за един добър живот. В любовта седи тайната на подмладяването. В любовта седи тайната на вечния живот. Човек не може да разбере онези скрити тайни в природата, ако не се роди изново. Първоначално материята е заемала милиарди, милиарди километри пространство и е била в етерно състояние. После по някакъв особен начин материята е почнала да се налага отвън и отвътре, като постепенно се е сгъстявала. След това е почнала една пертурбация на тази материя, като всяка пертурбация е образувала своя център. Всеки център представлява едно възвишено разумно същество. Разумното същество е образувало този въртеж. И нашата земя се движи, но това движение се обославя от един ум, който седи като капитан на кораб и направлява нейното движение. Ние сега не сме на това място, на което земята първоначално е слязла. Слязла е до известна дълбочина и сега не слиза, ами се вдига като аероплан в пространството. Яж със здрави хора, за да станеш и ти здрав. Никога не яж с болни хора. Болният да гледа как ядат здравите хора. Човекът е колективно същество, съдружие не от няколко души, но от 10 до 1000 същества. Цяло общество сте и всички тези същества живеят на едно място, а вие казвате, че сте сам. Докато хората се обичат, грях не правят. Мисълта е дишане в живота. Мисълта в живота е същото нещо, каквото е дишането за кръвта. Дишането пречиства кръвта. Първичната материя, от която светът е бил създаден, е била хиляди пъти по-рядка, отколкото водородът. Водородът в сравнение с тази първична материя е нещо подобно на каша. Вярата е най-великият закон на човешкия ум. Когато човек работи с вяра, в него се заражда голяма светлина. Тогава той е във връзка с всички светове, които живеят разумни същества. Кубостта всякога показва, че един живот добре е използван в миналото. Имате рана. Сложете малко плюнка на раната си, покрития с памук или марличка и тя ще оздравее.
не я чуплете. Има упражнения, които събират, акумулират енергията, но има движения, които разпръсват енергията. Има движения, които са здравословни, има движения, които са болезнени. При едно упражнение всички удове, всички мускули, цялото тяло трябва да се упражнява. От голямо значение е как се играят упражненията. Да турете умрелия в кола, да го носите на гробищата, там да го опяват и след това да го заровят в черната земя, това е една голяма погрешка. Желателно е никой умрял да не отива на гробищата, да не го изпращат близки и приятели, но като дойде на човека времето да се заминава, да каже на близките и приятелите си: «С Богом, аз отивам при баща си за няколко години». Дава банкет на всички и се заминава. Казали лекарите, че имал язва? Чрез внушение, с мисълта си ти ще започнеш да мислиш обратното. Ще мислиш, че Бог те е създал здрав и че си здрав. Щом човек е здрав, той ще може лесно да се освободи с положителната си мисъл от внушенията на тези, които са му внушили, че е болен, и от внушенията на онези грешни души, които са заминали за онзи свят, но като грешни, те не са могли да отидат далеч от земята, а остават да се движат между небето и земята в състояние на пихтия, които лесно се вмъкват в телата на хората. Някои медиумни хора изпадат често под тяхно влияние и действат така, както тези грешни души им диктуват. Такива души някои ги наричат вампири. Всяка сутрин ще правите упражнения, но така, че цялото ви тяло да се раздвижи, нито една клетка да не остане нераздвижена. Ако не можете да раздвижите ухото, например, ще мислите 4-5 дни за него, ще го разтърсите леко и ще кажете: «Слушай, трябва добре да мислиш и добре да чуваш». Ако едно дете не слуша, ще го хванеш за долната част на ухото, месестата, и леко, слабо ще го хванеш и стиснеш. Човек, който не се движи, ще изпадне в голямо затруднение. Доброто в света е хармоничното движение на тялото. В здравото тяло всички части се движат, всяка клетка взема участие в движението и когато диша, цялото тяло диша. Вие учили ли сте да дишате през цялото тяло? Учили ли сте се да дишате през краката си, през ушите си, през ръцете си, през очите си, през всичко да дишате? Това е здравословно. Индусите дишат по този начин. Пълно дишане е дишането през цялото тяло. Тогава се добива сила, тогава се приема прана. Тогава животът наистина минава през тебе. Тогава ти ставаш проводник на енергии, проводник на Божественото. Ти не можеш да премахнеш греха, не можеш да се освободиш от болезнените състояния, които мъчат човешката душа, ако не обикнеш Бога. Ти трябва да обикнеш Бога, за да се освободиш от злото в света. Когато обичаш Бога, ти достигаш до най-високата точка на живота. Който отрича Бога, полудява. Силата на човека седи в неговия ум, а не в неговата воля. Волята е за укрепване на ума, но умът е силата на каквото е вашето тяло. Такова е и вашето знание. Появяването на светлината е резултат на една мисъл. Мисълта е резултат на Божия ум. Ако във вашия ум има светлина, вие мислите и сте в движение. Ако във вашия ум няма светлина, вие не мислите и сте в покой. В покоя всякога има тъмнина, в покоя всякога има размирие и противоречие. Не може да бъдеш силен, ако не си умен и добър. Каквато болест и да имате,
каквото и неразположение да имате, достатъчно е да измените вашата мисъл, вашите чувства и постъпки, за да премахнете болестта. Очите, ушите, краката, ръцете ви са ангели, дошли да ви служат. Затова трябва да сте много внимателни към тях, да не ги цапате. Не измъчвайте удовете си. Болят ви ръцете, краката. Защо? Защото тези ангели се отказват да ви служат. Главата ви боли. Защо? Защото ангелът, който е свързан с мозъка ви, се отказва. Кога ще се освободим от страданията? Престанете да ядете от плода на забраненото дърво, нищо повече. Ще ядете от плода на хилядите други дървета. Знанието е процес за очистване на съзнанието. Съзнанието е процес, който гради умственото тяло. Чрез съзнанието идва храната на умственото тяло. Бог винаги дава на скърбящите души обновление. Никога в ума си не трябва да държиш дълго време една мисъл. Земята не е още създадена и човек не е създаден още. Всякога положението, позата, изразът са естествени. Ако вие не можете да се учите, умственото тяло отпада, не се храни и отслабва. Като се увеличава нормалната чувствителност, здравето се подобрява, кожата става гладка, по-мека, по-възприемчива. Чувствителността увеличава възможностите човек да бъде по-здрав. А пък умът е, който продължава живота. Ако човек мисли правилно, удължава живота си. Човек, като мисли и диша, се храни. Мъчнотиите се раждат в процеса на чистенето на съзнанието, а то се чисти именно с големи страдания. Чувствата пречистват човешкото сърце, понеже човек, като стане чувствителен, повече страда. Ако не се филтрират чувствата, се зараждат ред болезни състояния. Чистото чувство е здравето на човека. От чистите мисли животът може да се подобри и човек може да има по-щастлив живот. Човек от много мислене не се поболява, както казвате вие. От много нечисти мисли, от много нечисти желания може да се поболее. При яденето всички нечистотии не влизат в употребление. Едно голямо количество от тази храна трябва да се изхвърли навън. Този закон важи и при строежа, който става при умственото тяло. И там остава материал. Много мисли не влизат в употреба при изграждането на умственото тяло. Много от желанията, които имаме, остават, не влизат в градежа на духовното тяло. Сърцето на човека е духовното или астрално тяло. Когато астралното тяло не е добре организирано, човек боледува. Когато умственото тяло е добре организирано, човек не боледува, мисълта е хубава. Тези две тела постоянно помагат за правилното изграждане на физическото тяло. Всички тела взаимно си помагат. Остаряването ето как идва. Не мога, не мога, остарял съм, стар съм, грозен съм. Така постоянно затягаш спирачките, докато краката престанат да се движат и постепенно човек остарява. Всички наслоявания, набрани мисли да се изхвърлят навън. Всяка неправилна мисъл, нечиста, да се изхвърли навън. Човека има едно предразположение да остане в покой, да мисли, да не се движи, да е спокоен. С това инертно състояние човек трябва да се пребори. Той трябва да си почива, но да не мързелува, да се движи, да работи и така да почива. За да озрее една идея у вас, зъб няма да обелвате, да не я споделяте с никого, докато не завършите. Никога не запушвайте един извор, никога не хвърляйте камък в него, нито позволявайте друг да хвърля.
пазете чисти изворите и реките. На каква далечина трябва да бъдат хората един от друг? Да има 3000 души да се вместят между тях. Това е нормата. 3000 души трябва да се вместят между вас, за да има съгласие и мир. Бързо ли е дишането, скоро ще капитулираш. Издишването да е такова, че да не остава от тебе никакъв въздух. Бързото дишане не е добро, понеже като се приеме въздух в дробовете, тези клетки вътре, които имат за задача да изваждат жизнената енергия или да изтеглят праната, която носи живот в себе си, не могат да извадят тази енергия при бързото дишане. Затова трябва да се поема въздух дълбоко, бавно, да се задържа дълго и до тогава, докато извади всичката енергия, която е потребна. Щом извадиш праната, тогава въздуха ще върнеш назад, за да го приемеш пак отново. С всяка вдишка приемаш въздух, а с всяка издишка го изпращаш навън, за да дойде вторият процес. Животът влиза и излиза. Хората, които много бързо дишат, са сприхави, гибритлии, нервни. Нервността по някой път се дължи на чрезмерната енергия, която се натрупва в нервната система. Търсиш начин да я изразходваш, недоволен си, търсиш някого да натовариш. Ще нахокаш някого и ще ти олекне. Нахоканият пък ще намери друг да натовари и така нататък. Този метод на облекчение не е добър, но така ще бъде, докато не се научите да дишите както трябва, да спите, да ядете, да се движите както трябва. Човек трябва да се въздържа, за да бъде силен. Кажат ти една много тежка дума, голяма обида някаква. Да не се измени, да не трепне лицето ти. Всяка скръб показва, че една малка реформа трябва да направите в себе си. Скръбта показва пътя на растението. Трябва да измените формата. Скръбта е един вид указател в живота как да постъпвате всеки момент. Когато се товарите с много скърби и страдания, вие сте в нишия живот. Когато се разтоварвате от скърбите и страданията, вие сте във висшия живот. По възможност повече радости и по-малко скърби. Гениите, светиите идват от света на истината. Ако един човек не е проникнат от този вътрешен стремеж към истината, не може да бъде гений. Това е най-възвишеното състояние, в което човек може да влезе. Щом се храните и постоянно боледувате, има нещо, което липсва на храната. Тази храна е неестествена и неподходяща. Хубавите, естествени, скъпоценни камъни миришат много хубаво. Не охаят ли? Те са мъртви, изкуствени камъни. Скъпоценните камъни понякога боледуват и могат да се лекуват. Когато диамантът изгуби блясъка си, може да се даде на някой много добър човек да го поноси малко, да възстанови блясъка си. Болен сте. Опитайте да се лекувате с хубавата мисъл. После гледайте здрави, хубави хора. Тези, които ходят спретнато, стегнато, пластично. За хилави и болни хора да не мислите. Пълният с животворна сила човек всякога ви привлича. Това е естествено. В природата съществува животворна сила и животворен магнетизъм, който можете да възприемате. Ще обичате и добрите хора, защото в тях има изобилно животворна светлина. Болният не трябва да се оповава на болния. Глупавият не трябва да се оповава на глупав.